И здравейте, брат! Днес ще играем FIFA Mobile. Ето, вече съм почнал малко. Ако ми лагва... Заради тъпото лагване ми скара. Много тъпо. Имате микрофона се го включи. Аз нямам хак тук да само да го оставям. Лично. И тук просто само и хилядски стоички. Сега, знам, че е така, ама лагвам, просто съм на сейв. Знам да знам да FIFA. Да, така. Лагваме, няма мътри. Да. Вижте и се абонирайте за канала. Браво! Робърт Левандовски! Се разпитва. Да се радва само на куково лято. Мяу. Само се радва в кавички, приятели. Поне бих този мач. Ето ви моите футболисти. Бърса му една чертичка. Не, аз ще го накарам пак, май. Добре.
Сега па и това. Бро. И приятели, идвам да отварям пак. Пусвам да отварям пак. Ето при мен ще гледа един мой приятел. Пак да съм неизлезна така. Аз тук не. Аз само си изключвам микрофона ми. Но Крис трябва да отваря. Ето тук е един приятел. Отваря просто. Гледай тук. Натискай. Това е... Графа ми е някакъв брат. Моля ли да ми дадеш още нещо, да ми вземеш всички пари? И ще да играем, ако стане. What? Приятели, си има анбоксинг! Вижте докъде съм, вижте, чакай. Вижте докъде съм, тук, нали? Тук съм. И после ако играта ще ми даде... Сега всичко по едно, това го играя, печеля, нали? И после играя другото и после накрая играя така. И накрая ще го печеля. И си имам Ривалдо. Аз имам нов страйкър. Това е малко зле. Да си махам ли Ривалдо? Не знам дали да се го махна. Ако ми вдигна овърраудър, не знам. Сега както е как. Стана по-бързо. Ще бъде татно. Може ми да е малко по-бързо. Можеш. Може да даде по-бързо. Но те са скамове. И спорт са скамове. Отварям пакет за 114 плюс, то ми дава 100 овъраута, то ми дава 108 акуня. А този пакет, то си пише, че няма 108. Ама то ми дава 108 акуня. Нормално изпорт. Само да не говоря за e-спорт. Как се измисля и тази песен? Просто... Хора, аз ще имам да отварям още един пакет. Приятели, вижте за кой пакет ще отварям. Ето, Крис не е тук. Ако имам повече, то максимално то е 10, то е 200, брат. Тално е малко. Да отварям пакет и имам пакети. Нищо. Такова.
пари и лок. Дано да бъде лока. Натискам палец и 104. Снижин Фонг. Какво? Аз те корейците не ги знам. А то не се продава. Сега. Ах, тук за какво да играя?